Здравейте, аз съм Гошо Пачкатурчето. Искам да ви припомня, че рекламата е със съдействието на Гошо Пачкатурчето и империята от Гошо Пачкатурчета. Така, аз изобретих една нова машина, която се казва тази кола, която е червена брица, която не става за нищо, която ще продам на другите луди хора за много парички и ще стана богат. Да, така се казва. Добре, да започваме. Сега ни трябва доброволец. Намерете доброволец. Здравейте! Аз чух, че съм доброволец при доброволците и за това доброволствах при теб, доброволчо. Доброволствено. Аз не съм доброволчо, аз съм Гошо Пачкатурчето. Със съдействието на Гошо Пачкатурчето и империята от Гошо Пачкатурчета. Същото. Прави да казваш та. Гошо Пачкатурчетата, а не Гошо Пачкатурчета. Добре. Искам да ви покажа един продукт, с който ще ви взема парите. Толкова хубаво, аз имам много пари, богат съм. Да, добре. Вижте, това го кръстих. Дай тъпата кола. Проект Червената брица, която е много тъпа кола, на която ще продам на лудите хора, за да им взема лудите пари и да бъда богат. Искате ли да я пробвате? Ами тя за какво е? Тя брицозва. Каква брица? Брицозването е... Брицозването е брицозвено. Толкова е брицозвено. Да, направо брицозвено. Добре. Искате ли я? Ама тя какво прави? Ами да видим. Има гуми, значи е като кола. Но всъщност е брица. Нов вид кола. Нова марка. Това е марката на брицата. Брицозвено. Така. Дами и господа, брицата е направена от Гошо Пачкатурчето и империята на Гошо Пачкатурчетата. Не е предназначено да използват малки деца. Знак 3 години, защото има малки части, които не знам къде са, но просто ми плащат, за да го казвам. Да, така. Закъснявате ли за работа, например? Аз нямам работа. Добре, но се прави, че имаш. Аз имам работа. Добре. Така. Добре. Искате ли да я пробвате, за да не закъснявате за работа? Но аз само се правя, че имам работа. Всъщност нямам работа. Добре. Сега се прави, че закъсняваш за работа. Автобуса! Добре. Искате ли я, защото закъснявате за работа? Да, искам я. Да видим. Толкова брицозвено хубаво е. Точно така. Купете си брицата. Най-брицозвената кола. Махай се, жено. Тази кола ще промени живота ви. Промени ли живота ви? Този продукт промени живота ми. Да, ще промени живота ви. Закъснява за работа. Помнете, брицата се продава от Гошо Пачкатурчето и империята на Гошо Пачкатурчетата. Не се препоръчва за деца под 3 годишна възраст, защото съдържа малки частици, които не знам къде са и не знам каква е частица, но ми плащат, за да го кажа. И забрави да кажеш още нещо. Да, брицата е продукт на Гошо Пачкатурчето и империята на Гошо Пачкатурчетата. Купете си я!